Здравейте, приятели! 4000 души по-късно участници в курса ни по щастие, ползващи записите, медитациите за щастие. Имам възможността отново да се завърна към тази тема и на познатата за някои от вас мелодия да направя преговор. Това ще бъде място, от което ще може да достъпвате различните файлове, т.е. тук има връзки. Ще използвате линковете в описанието и съответно тези от вас, които ползват компютър, настолен или съответно лаптоп, ще имате възможността с натискане на мишката върху самото изображение да стигате до различните записи. Надявам се това да ви свърши работа и да ви помага за вашите близки и за всички онези, които се нуждаят от помощ. Знаете, това, което искаме, даваме на другите. Не просто го търсим, а предлагаме на търсещите. Това е златния път, това е златното правило. Нуждаем се от щастие, даваме щастие. Нуждаем се от мир и спокойствие, предлагаме мир и спокойствие. Помислете си, всъщност, ние създаваме един вътрешен свят в собствената си психика и това е свят на утвърждения, свят, в който мечтите, целите и реалните ни преживявания започват да се сливат. Бих казал по един безопасен начин, утешителен, трогателен, красив. Буквално оформяме нещо като кошарка или като някакъв вид пелени, като удобна мека дреха, уютно пространство, защитено от всякакъв вид беди и атаки пространство. Това е пространство, в което можем да растем. Пространство на безопасност и сигурност. И ако започваме деня си с такъв тип настройка, този ден ще протече по друг начин. Някои от вас вече го знаят. Да направиш деня си утешителен, мек, приятен, още преди да е започнал, е наистина фантастична рецепта. Някои използват на изток буквално от хилядолетия тази практика. Тази форма на омекотяване на деня и различните му аспекти е ползвана и в 20 век, съживена от хора като Уейн Дайер и Луис Хей. Имате възможността наистина да си помагате и да станете творци на собственото си ежедневие, като моя глас е глас на гид, ваша добра компания, надявам се, или не толкова, в вашия ден. И направете деня си и всички места, на които се озовавате през деня, добри, щастливи, мирни. Направете това за близките си. Благославяйте ситуациите и изпълвайте целия си ден около часовника, буквално по часове и по минути, по всичките дейности, предизвикателни или не, щастливи или тъжни. Изпълвайте ги с мир и утеха и ги правете щастливи за себе си и за останалите. Спокойствието е това, което развиваме. И така, кратък преговор на материалите. Тук имате 17 материала, които помагат на вас и на хората, на които държите и на които помагате в следните няколко, може би, часа. Всеки един от тях е между 7 и 20 минути най-често. Предполагам, че ги слушате по-скоро на порции. Няма значение дали имате време. Самият аз слушам собственици записи. Можете да чуете дори една минута. Тази минута ще ви настрои. В следващ момент може да си ударите още 2 минути. Някога имате 6 минути, друг път 60. Вие си знаете. Вашата нервна система започва да реагира и всъщност така всеки път все по-малко време ще ви отнема да се пренастроите. Щастието. Първия запис, ако погледнете в редишките, това е една медитация, която правих в вътрешните групи, които обучавах на лекари, терапевти, на медицински персонал и на холистични консултанти, които подпомагат самолечението на хората с мисъл, с собствената им психика и енергия. И всъщност всички тези записи са начин да се самолекувате, възстановявате, ако не сте болни, да станете супер здрави и съответно да станете щастливи. Щастието е част от добруването. Щастието е част от лечението ви. Независимо дали усилвате имунитета си или
каквото и да искате да постигнете в този живот, щастието е част всъщност от вашата енергия и от начина, по който обживявате деня си. Обживявате себе си и околното си пространство. 7 дни сила за връзка. Може да използвате тази медитация, за да подобрявате отношенията си с партньор или съответно с родители и деца. Следващото. Имам време за всичко. Имам време за всичко е една великолепна практика за тези от нас, които се чувстват изнервени или които искат да си зададат повече време. Щастлив съм, че толкова вас вече я ползват. И съответно, как да създаваме време, като разширяваме полезното време и намаляваме безполезното време, като си спестяваме стрес и като създаваме онова, което искаме в утвържденията си. Някои казват за Америка, че Америка не е открита, Америка е създадена от онези, които са я мислили или са я мечтали. И така, нашата вътрешна Америка има значение. Това е нашата обетована земя, това е нашия континент или страна на свободата. Не говоря за политическата Америка, говоря за това пространство в нас самите, което ние създаваме. Следващия запис е Денят в щастие. Буквално се движим по часовника и преминаваме през едно денонощие, в което облъчваме, насищаме почвата на часовете и минутите с любов, с щастие, с много грижа и мекота и после се придвижваме в тези вече създадени пространства. Денят ни става много по-мек. Утехата, съгласието с самите себе си е много важно. Самочувствието и приемането, самоодобряването. Това са много важни и много трудни, особено за модерния човек, нагласи. И естествено, ние между изтока и запада имаме своите противоречия, така че този запис, Денят ми е в щастие, ще ви помогне да се одобрявате повече и съответно да се чувствате по-добре. Четвъртия запис в тази първа редичка е свързан с дишането и едно специално терапевтично дишане или медитативно дишане, някои биха казали, с което вдишваме и издишваме нещата, които са ни нужни. Светлина, утеха, доброта, отново подходящо и за всякакъв вид взаимоотношения, двойки, емпатия, любовта, която не е функция на отношенията и привличането, а по-скоро е нашето съчувствие за другите и начина да правим техния живот по-добър. Да съчувстваш означава не да се чувстваш зле заедно с някого, а да чувстваш доброто, което той може да чувства, да чувстваш тяхното щастие и лекота, така че и те да почнат да я чувстват, да ги чувстват. Това е задачата ни. Записът вече на втори ред. Първият запис е за спокойствието. И говорим за умиротворение и спокойствие. Буквално си създаваме тяло или облекло от спокойствие, което служи и за щит, за буфер в живота ни и в най-малките неща. Помага за вкъщи, при изнервени, партньори, съпрузи, колеги също, на улицата, в трафика, в магазините. Мисля, че много-много добре ще се почувствате. Тествайте ги. Повечето от материалите са с озвучаване, обикновено някаква приятна или спокойна музика. Не всички, разбира се, имате нужда от такава, но пианото е инструмент, който настройва, клавишен струнен инструмент, който настройва на определен вид, как да кажа, вибрация и настройва в диапазон, в който можем да бъдем спокойни и лечебни за обкръжението си. Утвърждение за щастие. Животът ми е празник и сега го празнувам. Едно от най-трудните неща, специално в моя живот, беше да се настроя на доброто бъдеще и да се настроя на доброто, на радостта, на умиротворението, на милостта, на прошката. Възприемал съм се като чувствителен, имал съм достатъчно негативни или песимистични поводи в живота си и за мен беше сложно да се настроя на това, да мисля добро, при положение, че изпитвам толкова много, така, как да кажа, негативни емоции, тъга, гняв и безрадостност, неудовлетворение. Така че едно от големите ми постижения, много се надявам и ваше, е да започна да празнувам живота, да се чувствам свободен. И въпреки, че винаги съм бил свободен и съм работил по свободното си време или пък практически не съм работил, а
съм се занимавал само с собственици инициативи, бизнеси и практики, бих казал, че ми беше трудно да чувствам удовлетворение, докато не разбрах, че удовлетворението ми е моя задача и не е функция на постиженията ми, а е на нагласите ми. Така че надявам се това да помага на вас и да се научите да празнувате живота. Аз се научих и съм благодарен, че не дочаках да дойде отвън повода. Сам го създадох и крайна сметка даваш преди да си стигнал до крайния си успех, до целта си и дестинациите си. Всъщност ние винаги разбираме, че има още и още нива. И така и аз. Родителите ми и аз сме щастие. Това е следващия запис, който е много ценен. И то е специално за подобряването на околната ни среда, семейната ни среда, така наречения мезокосмос. Ако микрокосмоса сме ние самите и нашето тяло, мезокосмос е обикновено обкръжението. И този родителски мезокосмос или средна величина пространство, космос са толкова важни. Ние всички се нуждаем от спокойствие и умиротворение между деца и родители. Бих казал, че няма излишък, няма нещо, което дойде в повече. Лечебна медитация, кръста и любов. Може би най-гледаната, най-слушаната и правената медитация, която някога съм записвал. И аз съм Никол, се казвам за тези от вас, които не знаят. Няма да забравя, беше петък, когато си казах, много ми е важно в този свят да е красиво, да е любящо, да е добро. И искам да съм обграден с много повече красота, с хармония, с разкош и искам външната красота и външната любов да бъдат функция на вътрешната. Не искам външното изобилие, лукса, разкоша, любовните отношения да са лишени от вътрешна красота и от вътрешна чистота. И когато натиснах бутона за запис, не съм си представил, че тази моя лична практика ще стигне до толкова много хора и че онова, което наричам красота и любов, ще помага на толкова хора в тези години. Така че надявам се и на вас да ви донесе някакъв вид удовлетворение. Една, как да кажа, мелодия и стара мантра или древна мантра на любовно отношение, на любящо отношение, насочено към нас самите и божественото в нас е фон на тази практика и се надявам всеки от нас да намери съвършените красота и любов в хармония в сърцето си, естествено по цялото си същество. Ние самите сме един свят от светове и нашите клетки, органи, психичните ни центрове, жлезите са място, на което да насищаме. Точно както дъжда напоява почвата, по същия начин ние напояваме собственото си микропространство, пространството на физическото си тяло с качествата, от които се нуждаем и в случая с красота и с любов. Може да поемате въздух по-често, отколкото сте свикнали, да настройвате съзнанието си. Ето аз в момента правя това. Няма значение колко години тренираш, тяло или енергия, или психология, духовни практики. Винаги има нови нива на стрес или на умора, или на самонараняване, така че се надяваме и вие да не спирате. Аз не спирам и откривам нови и нови величини, нужди и дълбочини на всичко, което правя. И така, дишваме спокойствие, издишваме спокойствие. Лечебна сила за нас самите. Ето, в една презентация, тези от вас, които имат опит, знаят, че никак не е трудно да започнеш да се самонарняваш, да се самоизмъчваш. Буквално се изтезаваме от тези от нас, които са поели по пътя на презентациите, на воденето на другите. Така че винаги има място за още утеха и още лечение. Карти на успеха. Това мисля, че е третия ред, да. Карти на успеха, презентацията за самочувствието и, как да кажа, вътрешната, душевната самоувереност и съответно различните орбити на тази самоувереност. Ние смятаме, че аз съм си аз, с това име, с това тяло, с тази физика, с тази външност, но се оказва, че ние сме много повече на неща. Този запис ще ви помогне, той е по-теоретичен, да разберете какво е това в дълбочина. Да откривате нови и нови пластове на смисъл. В следващия запис за позитивното мислене, позитивната нагласа, ние буквално хвърляме светлина върху това
какво е самочувствието и какво е позитивното самочувствие и как да влезем в спиралата и в кръга на възхода, как буквално да подобряваме мисленето си, говоренето си и действието си. Идеята е, че колкото повече от нас знаят как да подобряват нещата и следят за това да подобряват нещата, толкова повече обкръжението ни се подобрява и феномените. Феномените са функция на нашата вътрешна мисловна вибрация и всъщност всички тези записи изравняват, подравняват този добър диапазон на вибрацията и резонанса първо подобряваме вътрешно, а после резонанса външно също се подобрява. Естествено, за някои от нас може да стане по-бързо, за други по-бавно. Няма значение, важното е, че пътя продължава. И така, безопасно е да грешиш. Позволи си да грешиш, забравете за педантизма, създайте си среда на безопасност и превърнете ежедневието си в поле на опитност и красота. Безопасно е да грешим и този запис ще ви помогне още, за да се настроите на по-милостиво и утешително отношение към самите себе си. Последно, линика на емоциите. Нека да се научим да оценяваме себе си и околните и съответно да разбираме, че и позитивните и негативните емоции имат своето място и могат да ни помогнат. И колкото повече свикнем да наблюдаваме щастието си и да го оценяваме, толкова по-силни и уверени ще се чувстваме самостоятелно. Ще можем да помагаме на другите, това е и целта ми, да ви помогна да помагате на по-голяма група хора. И така, да намалявате гнева си, да го овладявате, да намалявате и овладявате тъгата си и разбира се, ако имате възможност да увеличавате радостта си и спокойствието си. Всички наши емоции са ключ към по-добрия ни свят и си струва да ги използваме. Има място за всички емоции и естествено това е част от нашето щастие. Така, приключвам тук. Направете си плейлиста, добавете си файловете в ваша последователност. Да, този портал върши работа, пратете го на другите, не забравяйте, той съдържа връзки към всички записи, имате в описанието и съответно имате линкове от самите изображения и екран за тези от вас, които могат да ползват тази връзка. Направете тези записи по-популярни, защото в крайна сметка това е целта. Мои клиенти или хора, които се учат при мен, инвестират своите средства в индивидуална и групова работа, но никога не съм си позволявал парите да бъдат пречка и да бъдат ограничение пред желанието ми да давам на всички, да помагам на всички, независимо дали това е форма на идеализъм или патетично изказване. Факт е, че това са над 200 000 минути практически ежемесечен ефир, който помага на българите, не само България и по цялата земя. Щастлив съм да ви кажа, че в последните 2 години ние стигнахме и до Националното радио, така че водим и рубрики, които носят щастие, спокойствие и умиротворение на целия български народ, буквално на това съвкупно тяло, ум и чувства, които сме всички. Желая много-много щастие и благодаря за това, че правите този канал и тази култура по-популярни вътре в самите себе си, в близкото си обкръжение и разбира се по целия свят. Щастие на всички!